Credeți, ia Bobla că e nou. Da. Vrei monster IT? Здравейте, аз съм Shadowhex и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online. Днес отново ще играем джобът с прасето, а картата ще бъде една банка. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още GTA 5 Online, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Аз съм прасето! Удри! Не, бега! Няма съм този бухал, изчезвам. Ей, сега ще ви изпапкам. О, този път дори съм с мачете! Ей, тук идвам! Идвам! Кой си ня? Кой си ня? О, пропуста ме! Не! Прасето умря първо! Добре, оцелене! И беше на кълца на мечката. Добре, приятелчета малки, къде сте? Не! Не! Ще умреш! Чувам свинята. Охо! Ей, там има някой. Чакайте. Чакайте да бягам. Олеле! Олеле! Оцелен съм! Вай! Вай! Оооо! Ева тук! Ева! Не! Позвай, кой няма патрони? Не! Оооо! Чувам изстрели! Охо! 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 Не! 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 Няма да ме биеш! Стани! Стани! Стани, пращо! Не бе! Не бе! Не бе! Нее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 еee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 
пръска някога. Дори това моя, бе! Не! Бях на малко кръв! О! Бега, бе! Абе! Сериозно ли? Той беше буквално на плюнка! Гледайте сега как прасе обира банка. Така... Охо, чувам и стрели. Нека се качим нагоре. Не. Ох, въй, видях ви! Видях ви! Не! Ти лут ли си? Ема тука, крадец! Ела! Накълцах ли те аз тебе? Остана само турбо, който кемпи. Човек, имам достъп до банкомата! What? По време на джоба ли бе? Да, чакай да изляза, чакай че! Си вкарах картата! Здрасти! Какво правиш там горе? Сменям кружки. А ти какво правиш там долу? Чакам да слезеш да си поиграем. Не! Не! Бягай! Къде ще бягаш бе пръсела тука бе? О! О! Не! Айде мятай му се! Ема тука! Пръсето! Пръсето! Това беше глупо, бе. Ела тука! Не! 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 Да! Както винаги пет. Разбих ви! Матвинър! Как ги заклах? Така, сега вече ще ви гърмя. Дърбо. Мале! Пропуснах мечката. Няма повече амуниции. Не! Yes. Крадеца мисля, че има фул, да. Монстъра няма. Монстър е мъртъв сим. Не дей така, той има две допълнителни очи отстрани. Има да, но... как го изненада само! Въй... И мен по абсолютно същия начин ме изнесе. Пращо е оцелен. Не, да видяхте! Животно. Не, помощ! О, пропуск. Но нали знаеш какво следва след този пропуск? Мачете атака! Удри! Ох, крадец. Мале, как го изтърбуших. Няма да си измъкнеш! Някой ще ме изненада, нали? Олеле, чувам кълцане. Ай, дете, удари го! Се парализира, човек. Прасето. Убива. Има защо. Трябва да внимавам. Тук имаше някой. Чух стъпки. Олеле. Охо.
Къде отиде Тос? Избяга! Вярвам. Бъзло! Мъга се. Ооо! Найс, найс. Така! Обаче свинята, свинята... Айде! Не, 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 не. Ама не, ела тук. Бягай, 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 бягай. Ела тук. О, вай, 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 вай. Така. Не. Не. Тук, ела тук. Ела тук, не бягай. Не бягай. О. Не, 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 той далеч. Пропуск. Къде отиде, бе? Не знам. Въй, изгубих го. Окей. Вече ме е страх да вървя. Знаете ли от кой ме е страх повече? Во? Че не знам къде е прасето. Не! Вот, кажи бе, кажи бе. Кажи бе, кажи турбовото. Ето го прасето. Охо. Ето го и този. Трябваше да вляза. Това е това този. Добре. Не давайте на прасето. Вече всички сме прасета. О, уби го. О, ти го уби. Ама, я виж кой идва зад теб. Я виж. Дай. Ела, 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 аз се направих на глава, ама видяхте? Ела, няма накъде да бягаш. Стой, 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 стой. Аз съм на пълна кръв. Не можеш да се измъкнеш. Ела. Ей сега като падна и. Ма вие така ще се гоните цяла година. Няма, няма, спокойно. Ей сега ще го настигна. Не си нинджо, няма да му скочиш отгоре да го убиеш, нали знаеш? Ох, аз паднах. Демит. Къде отиде той, бе? Как да ви изгуби да пък? Уоу! Окей. Хей! Не знах, че мога да ги чупя тези! What? Ооо, този път! Този път няма на къде да се измъкнеш! Ела ви! Ама той май има пистолет. Влезе в задънена улица. И какво като има? Та ще шибне. НЕЕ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 Е
убийства само останаха. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!